Здравейте хора, аз съм Johnny the Gaming Pro и днес ще снимаме на Team Fortress. Ще снимаме рандом и нека да започваме. Извинете, но ако знае какво ще направите, нямаше да дойде с вас. Открит достъп бързо. Да ми налее една такива, за да празнувам. Доволна ли сте? Разбира се, че съм доволна, хроника. Щастлива съм. Съжалявам, че в миналите чувства не се чувах, но един мой приятел ми помогна. Представяш ли си какво си говорят гостите, хроника? Съжалявам, ако духам в микрофона. На детето ще ви намеси. Не, хроника. Ще ме обича повече от всякога. Но госпожо... Да, това ще бъде неговото Да, проблем. фак, какво не зарежда? И вашето? Защо мислиш, че правя всичко това? Мисля, че напоследък... Зарежда години. Добре съм, Цели години. години. Примитивна и действа. За да режда На мен ми е позволява всичко, години. защото съм дивачка. Защо? Няма да ти кажа какво смятам да направя. Години. Добре, ляко съм. Какво правите тук толкова рано, отче? След случилото се вчера, трябва да говори се. Симона, няма ли да поспиш малко? Тази жена. Тя... Съжалявам, ако ми чувате телевизора, но мама си гледа сериалите. Трябваше да го избегнем, Симона. Как? Кажи как. Не знам, да сложим Ще охрана ми за зареди и... Щеше да стане Yes. това. Аз исках да бъда любезна и виж как ми се отпусна. Ще играем Какво искаш да от червените. Ако изпитвах нещо към Маринов, то изчезна напълно. Помня се вчера, когато се върна от полето и ризата ти беше изцапана. Леклак. Беше червило. Ще сме скаути. Не, така ми е добре. Fucking Вие знаете какъв е живота ми. Да, но това не ти дава право да се опитваш да спреш една сватба. Как може да вдигнеш в подобен скандал? Го. Беше религиозна церемония и Бог присъстваше. Бог. Всички говорят за Бог, когато им изнася. Кажете ми нещо. Къде беше Бог, когато ме тормозиха, когато ме унижаваха? Защо Бог? Fucking клак, много мило. Ти не можеш да бъдеш ничий съдник. Аз съм нещо повече. Искам да бъда съдия и палац. Нима, ти ще бъдеш първата пострадала. Ако наранят тях не ме интересува. Какво ще получиш накрая, освен болка? Какво постигна вчера? Вчера засипах брачната им нощ. Виж ти, сигурна ли си, че си успяла? Да, отче. Fuck. Бил си с нея, Октавио? И лицето е било толкова близо до твоето, че те докосвала с устни. Не, права си, че не. Ще вляза в един друг сервер. Душата си. Симона, искам да ми повярваш. Трябва да ми вярваш. Ако можех да играя Обичаш както искам, на тия модове. но поне ме уважавай. Ще играем на Моля те. Pebble Trace. Може. Fucking Симона, Pebble стига. Trace. Симона е разсъвал с нощи, е проляла най-горчивите сълзи, които е проливала от доста време. А той Добре. е преживял най-тежките моменти в живота си. Ето защо Убедена съм. има Дъще, толкова лак. изпълнена си с гняв, с омраза. Yes. Защо не се изповядаш и не се разкаеш? Казах ви, че аз съм справедливостта, отче. Ще изиграем една карта и ще Има само свършим една тук, справедливост, понеже която стои над всичко. Не мога да чакам мога тази да снимам справедливост. Тя се бави много. само толкова, понеже имам Жалко малко. е, че от една страна си толкова щедра и милостива и толкова драстична от друга. Никога няма да имам милост към тях. Би трябвало, ако искаш да Почти ми видиш. зареди и yes. Тук сме Тръгвам си снайпер. много огорчен от теб. Нека Бог да ти помогне. Защо не го
помолите да помогнем на тях. Окей, ние сме на най-тъпия мод. Не мода ми. Ние сме на най-тъпата карта. Симона, обещавам ти, че никога няма да имаш оплакване от мен. Ти вече знаеш, нали, какво И ще отивам на Много любимото отлично, ми това е място за страшно. снайпера. Не искам да я проклинам, защото е майка на дъщеря. Бедното дете. Стига, да забравим всичко. Това е нашата брачна нощ. Нощта вече мина, не виждаше, че съм на. Почти сетъпа се махна. Време е да започнем деня. Ще се изкъпи и ще те чакам да закусим. И е време да тръгваме. Това е любимото ми място за снайпера. Нима отец Колян е попитал кои са, за да ги венчае. Знае ли какво ми причини той? Не. Разбира се, че не. Приел е само това, което са му казали те. The fuck? Пред Бог, защото нито тя, нито той имат църковен брак. Това се казва Сякаш дъщеря ми Пингвин. не е на нашия съюз. добър. Но не ме интересува нито приятелството, нито съчувствието му. Не ме интересува нищо. Октавио ще наеме най-добрия адвокат, който Нека да са. Ще дойде с теб. Не. Първо ще видим какво ще Скираме. ми посъветва адвоката. Ако каже, че така или иначе ще те задържат, Понеже все пак ще изгубим. Няма да загубя. Казах ви, ще платя дълга си към закона. Мигел, мисли за Мигелито. Сега Мигелито е ваш. Ще ви го оставя. Моля те, Мигел. Ние сме му Чичо и Леля, но детето си има баща и има нужда от теб. Нямам желание да се боря, нито да скитам от едно място в друго. Ако парите служат за нещо, ще ни помогнат да избегнеш затвора. Така е, Мигел. Никога няма да Какво много младо. Не те моля да ми ги връщаш. Сега моите пари са толкова мои, колкото и на Фак. Добре. Лаби хит мине. Симона и аз вече го обсъдихме. Чакай, спокойно. Решение